Здравейте! Казвам се Илия Илиев, брокер от компанията Home недвижими имоти и днес се намираме в град Варна, квартал Виница, за да ви презентираме един тристаен апартамент в сграда с акт 16. Нека го видим! Виница е все по-предпочитан район от хората, които търсят да закупят своя нов дом. Причината за това е, че районът става все по-комуникативен, на първо място заради редовния и удобен градски транспорт, заради непосредствената си близост до един от най-предпочитаните варненски плажове, а именно Свети Константин и Елена, заради това, че разполага с детска градина, училище, болница, хранителни магазини и супермаркети и всичко необходимо на един човек. Основното предимство на сградата е това, че е въведена в експлоатация, което изключително много улеснява абсолютно всички клиенти, които разчитат на банково финансиране. Ние от The Home недвижими имоти можем да ви съдействаме, вие да получите възможно най-добрите условия за ипотечен кредит. Сградата е с отлична локация, намираща се в непосредствена близост от супермаркет Макао на не повече от 350 метра. Имотът се намира на втория етаж от 4 и се състои от просторен коридор, чиято форма позволява да се обособи портманто и да бъде разположен в него гардероб. Чистата площ на коридора е 9,5 квадратни метра. Апартаментът разполага с две сервизни помещения. Баня с чиста площ от 4,4 квадратни метра и помещение обособено като дрешник с светла площ от 2,6 квадратни метра. Родителската спалня е с чиста площ от 12,2 квадратни метра, като отново имаме ниша, която позволява разполагането на граден гардероб. The birds have just begun. We will always take a stand. Втората спалня на апартамента е с чиста площ от 11 квадратни метра. Към момента тя се използва като склад, но за сметка на това тя е с югоизточно изложение, излъз на балкон и изключително красива гледка към морето. Let's go back to entries were swung. Нивата на апартамента е с чиста площ от 23 квадратни метра, правилни форми, които позволяват лесното завеждане и завършване. Също така тя е с югозападно изложение, което я прави изключително светла, слънчева и приятна. Апартаментът се предлага завършен по БДС плюс монтирани интериорни врати. Също така са монтирани всички необходими ключове и контакти. Изкарани са всички необходими изводи за климатици. Като заключение към нашата презентация, искам да се обърна към всеки от вас, който търси да закупи тристаен апартамент в сграда с акт 16 в непосредствена близост до централната част на квартал Виница. Държите да получите всичко това на възможно най-добрата цена за района и държите на функционалното разпределение, както и на това да имате две сервизни помещения. Ако това е имота, който търсите, свържете се с мен или Илиев, брокер от компанията Home недвижими имоти. Това беше от нас. Всичко добро. Бъдете здрави!